спасение. Хаджи Димитър, знамено за чечетата на Стоян Войвода. Участва в сформираната от Георги Раковски чета и преминава с нея Дунава. Действа в Сливен заедно с чета от 20 души, ръководена от дядо Желю и Стефан Караджа. Четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа преминава Дунав с една линия и слиза близо до село Върдим. Първото сражение води до страната край Парисен. Сражението става в местността Дълго. Днес там има изграден паметник. Стефан Караджа, той е сред първите доброволци в организираната от Раковски първа българска легия. Появява се в сражението с турците в Белград. След разпускането на легията, Стефан Караджа се завръща в Румъния, където създава изцяло на народната борба. През 1867 година постъпва във втората българска легия. В боя в местността Каруадарев край Вишовград Стефан Караджа е тежко ранен и пленен. На 31 юли 1868 година умира от раните си в Рузенския затвор. Априлското въстание – отчаяна революция. След неуспеха на множество въстания, апостолите под председателството на Стефан Стамболов се събират в Гюргово, вземат решение за отчаяна революция и съставят план за ново въстание, което трябва да избухне през май 1876 година.